Се отнасяли с страшна жестокост към тракийците, понеже траките са били един много корав народ. Не знам дали го знаете този факт, аз като го бях изумен. Пленяват, това е съпоставимо с ослепяването на войниците на Самуил. Пленяват няколко хиляди тракийци. Мисля, че да не сбъркам в цифрата, мисля, че беше 10 хиляди. И им отсичат едната ръка. И с другата ръка, която е останала, са задължени да носят отсечената си ръка. Значи те са били с някаква страшна жестокост и траките не са споделили тайната на мегалитите. Те първо малко хора се я знаят. Защо не са споделили? Заради тази брутална жестокост. Значи римляните правят едно невероятно изключение. Те са имали... Ще не само да штрихирате. Да, само ще го кажа с 3 изречения. Да. Значи римляните заставя един жрец или военачалник и разпярва лице, казва тук е изток, тук е запад, лицето ми гледа на юг. Слагат един път на града, се казват. Дори в София може да е запазен този път на града. Той дълбаят един кладенец и оттам нататък започват градоустройството. Единственият град в Римската империя, който не е по този начин, това е Сердика. Защото те наследяват градоустройството на траките, което е изцяло ориентирано към Витоша. Тук говорим за философия. Значи философията на съвременна, на архитектурата на съвременна София е изцяло сбъркана. Защо? Защото тя... архитект Генчев, който написа една прекрасна книга за София, точно това иска да възстанови и тая книга така не се обръща внимание като... Ние сме просто... Какво трябва да възстановим? Трябва да възстановим древното градоустройство на София. Правим тук булевар Тодор Александров. Накъде отива, накъде минава, събаря къщи. Когато се прави инфраструктура, до кога трябва да се допитаме? До богините. Богините тези посочват. Значи има лоши посоки, аз ги знам. Има лоши посоки, има една лоша богиня. Тук има на Витоша. Господин Велев, как да се допитаме до тези богини? Те стоят там и трябва да ги разберем. Какво трябва да ги питаме? Тя посочва добрата посока, лошата посока. Вие отново се връщате към Витоша, но на мен ми се иска да си поговорим малко повече за мегалитния комплекс край Варна. Казвате, че той е бил използван от траките. Не спорим вече кой го е създал. Знаем, че това е плод на съзнателно творение, точно така. Аз искам да ви попитам, а защо не приемате, че може би тази жестокост, която траките са изтърпели върху себе си, отрязването на едната ръка, е плод именно на тяхното неподчинение да споделят как да се използват тези мегалитни комплекси? Ами да, това е сакрално знание, което те не споделят с други. Те първо не всички траки са го владеели. Само жреците. А за какво друго може да се използва това нещо, освен за да се следи хода на Слънцето? Това е най-малкото, значи. Безброй много са функциите на... Предполагам, и звездите могат да се следят. Естествено, разбира се. Вече отиваме, навлизаме в тематиката да се върнем, която съм написал. Там е философията на тези мегалитни комплекси. Как тази богиня посочва на къде да строим? Ето я, гледаме. Какво ни казва тя? Как ни го показва? По какъв начин? Как може да разбереме? За да може да построим нещо в правилната посока в София. Значи аз ще ти отговоря така негативно. Аз мога да посоча богинята, която лошата богиня, тя не е богиня, тя е безсмъртна, която сочи едно трасе, в което нищо не трябва да се прави. А ние там сме направили, всъщност, това са много важни неща. Значи, тоест тя сочи пътя, по който не трябва да строим. Чакай сега, не можем тук да седнем при телевизора да го... Това безумно задълбочено трябва да се...
Ама Жон, вие Първата казвате нещо, което ми става изключително интересно. Как я сочи този път? Защо го сочи? Ако сочи тя натам и вие казвате, че не трябва да строим натам, на къде трябва да строим? Нали? То е интересното. Защото казвате нещо, което... Това е нещо безкрайно задълбочено. Значи, не може... Да, защото ние минаваме през фактите така отгоре. Малко да навлезем в дълбочина, за да станат ясно нашите зрители за какво точно говорим. Ако вие твърдите нещо, поне малко ни обрисувайте. Значи, първо тези Тракийския град преди Сердика, той е бил изцяло ориентиран. Ти сутрин се събуждаш и гледаш една богиня и казваш добро утро, ще бъда твой. Нали? Сега аз не искам езичество да проповядвам. Да, всъщност това ще ви питам, дали не искате езичеството отново да се върне. Но... А мислите ли, че то е съвместимо с християнството изобщо? Християнството е продължение на тези вярвания. Но пак значи, вижте сега, навсякъде опираме до едни такива гигантски теми. Винаги, за нещата, които всичките пишете тук в тези книги, опираме винаги до такива гигантски теми. Поне на мен да ми стане ясно, реално там, където сочи богинята, там не трябва да строим, така ли да разбирам? Не, значи това е елементаризъм. Тук става въпрос за да се разчете концепцията, цялостната, посланието. Какво сочи тя? Има послание. Какво мислите за него вие? Значи, първо да видим, че има послание. След това ще го разчитаме. Първо сте стигнали от това да видите, че има послание, не сте го разчели. Значи, виж сега, чакай, ще кажа един факт. Отвори книгата, чакай Елена да отвори, отвори на някоя писател. Нали за да стигнете до послание, трябва да сте го разчели първо? Чакай малко. Ето, отворих на 240. Добре, 240. За да стигнете до някакви факти, трябва да сте стигнали по някакъв начин до тях, да сте го разчели предварително. Ами сега, ето тук, в Илиада, Елена отвори, аз съм писал по време на най-дългия бойн ден се разиграва едно слънчево затъмнение. Как, защо? Знаеш какво? Тук съм писал, ще кажа, 30 или 40 страници за това нещо. Ама не. Добре, ама то тук е с всичко, с термини на старогръцки. Тук трябва да... Аз, за да кажа, че има слънчево затъмнение, трябва да го защита. Значи, повече от 50 страници доказвам го. Сега ти ме питаш... Аз не ви питам за слънчевото затъмнение в момента, ви питам за тази богиня, до която се стигнали по някакви факти. Това е много по-сложно, това е много по-сложно. Със сигурност е сложно и със сигурност вие знаете много повече от нас. Но понеже да ни стане ясно, ви питам някакви конкретни въпроси, които да ни штрихирате и обрисувате. Ето, намерили сте я. Какво иска да ни каже тя? Това ни интересува. Това е интересното и не навлизаме толкова дълбоко. Добре, нали има една следваща книга "Опитомената земя"? Нали точно там ние ще можем да намерим. Така че изчакай, книгата ще бъде издадена. На тая тема е не мога да чакам. За толкова интересни неща пишете, че аз искам веднага да разбера за какво искате да ни кажете. Не, любопитно ми е наистина да разбера, защото когато се касае до божества, дай другата богиня, тя ми става адски интерес. Другата богиня, да. Тя ми е... Не, от другата страна, от другата. Тази? Не. Тази си издължи. Червената ли? Друга. Следващата? Не. Да. Сега това е Атлас. Следващата? Тази? Тая. Виж сега, то просто няма как да го сбъркаш. Тук всичко е и тая ръка е... много е интересно, аз съм го правил това нещо, от най-различни гледни точки от София. От всякъде остава богиня. Това е изумително. От всякъде остава. Как беше процесът точно, до който стигнете до нея? Как я изрисувахте точно? Тя е... дай снимката да видиш, то се вижда на оригиналната снимка. Чистата снимка. Без се рисува. Ето ги. То се вижда тук богинята. Може да видиш ръката и наистина. Но аз сега мога да го разгадая едва сега, след като съм видял вашето изображение преди това. Колкото и време да се взирам, наистина нямам тази възможност. Признавам се. Не мога да го видя. Да, и как ги локализирахте точно там тези богини? Много ми е интересно на мен. След като вече стигна до извода, че Витоша е мегалитен комплекс,
изцяло. Не че е накичен с тук там някъде си, да има някой мигали. Ами тя цялата Витош е един мигалитив. И почнахте да се взирате, за да ги видите. Ама не е така точно. Значи, по друга е логиката. Каква е логиката? Ами друга е логиката. Как ние се... Сега ти ме питаш неща. Знаеш ли, чел ли си на Иван Шишманов анкетата с Вазов? Тя е толкова дебела. Значи ти сега тук отиваме на литературна анкета. Това е за творческия процес. Също има и за Яворов. Поне можете ли да дефинирате? Знаеш ли какво казва Яворов на Шишманов, който го интервюира доста дълго? Той му казва, това няма ти отговор, защото ще ме заболи. Няма ти отговор, защото ще ме заболи. Това си е нещо лично. Че когато разкривате такива сензационни неща, вие поемате отговорността, че много хора ще ви питат как точно сте достигнали до тях. Всеки нормален човек, който не е толкова добре запознат с това, ще ви пита как точно достигнахте до него. Както и аз в момента ви питам. На мен ми е интересно. Ами аз казах, значи от Илиада, разбираш ли, от Илиада, като я завършиха, буквално нищо не лъжа. На другия ден отидох ето тук на тая врата, защото бях писал в книгата. Според вас, случайно, аз наистина предлагам на Пламен да се откажем от това нещо, защото мисля, че има много по-ценни неща, които може да ни разкажете. Мен лично ми е много любопитно за какво друго са използвали траките тези побити камъни край Варна. Другото нещо, което много ме интересува, мислите ли, че има специален момент? Нещо така утилитарно, думата. Добре, нека с това да приключим нашия разговор. Ами, примерно, чрез това прецизно следение на хода на Слънцето, движението на Слънцето, те са разполагани с календар много по-съвършен от нашия. И това е служило за селекцията на животните. Ти не можеш да заплодиш животното, когато то иска. Ти го селектираш именно чрез астрономически знания. Това животно е в хармония с космоса. Може ли ние, хората от 21 век, да разгадаем значението на тези камъни и да ги използваме в нашето ежедневие? Ами, това не е шанс. Че хората, всичко, което правят, е погрешно. Ето вижте, правят един град. Какъв е този град? Нали? Съвременният човек говори с нашето линейно, праволинейно мислене. Финални думи ще ви помоля. Ами да се получим със смирение да минаваме покрай Витоша, защото оттам не благославят. И ако приемем тая благословия, аз съм уверен, че ще се променим и самите ние, и като се променим, ще променим и начина си на живота. Шопа е казал, от Витоша по-високо нема. Да. Има ли по-високо от Витоша? И от Искъро по-дълбоко. Аз съм го писал това в книгата. Да, няма. Няма. Заради божествата, които са изобразени там ли? Заради посланието, което носи Витоша. Благодаря ви. Благодаря ви за този разговор. И аз ви благодаря, беше ми приятно. Вие, уважаеми зрители, останете, за да видите какво са ви подготвили в сутрешния блок Горещо кафе по телевизия Евроком.